Росарио освободително признателна България. Здравейте на всички. Благодаря на микрофона. Добре. Благодаря на Културния център и на господин Анади, че ме поканиха и ми дадоха възможност да говоря. Честно казано, трудно ми е. Всъщност много ми е трудно да говоря пред толкова уважавани и опитни хора като вас и то на български. Но аз се опитвам. Както знаете, родният ми език е парсийския и благодарение на Културния център днес имаме страхотни събития и подкасти за древните ни поети и приказки. И сега всички усещаме колко красив и колко дълбоко е нашата култура и нашият език. Но сега искам да говоря за българския език и пътят ми към научаването. Живея тук от 2 години, почти 2 години и никога няма да забравя първия ми ден в България. На летището видях една реклама и просто я гледах. И си казах, Боже Господи, как ще се справя с този език? Дори не мога да чета азбуката. И след една седмица започнах. Първо научих азбуката и след това имена и после прилагателни име, съществителни име, глаголи, родове. Родове. Както знаете, нямаме такива родове в нашия език и беше много ми предизвикателно. И все още. Един ден бях много щастлива и се гордеех със себе си, че най-накрая научих за глаголи. И си казах, добре, много съм умна, сега знам какво означава, например, казвам. И изведнъж в един филм чух показвам. И после по радиото доказвам. И в книгата разказвам. И после наказвам. Да, показвам, наказвам, разказвам, доказвам, да. Може би няма да повярвате, но точно този момент разплаках. Приятели, наистина разплаках. И точно този момент разбрах, че колко дълбоко и колко богат е този език. Да. И всъщност сега за мен българския език не е просто език. Той е цел. Цел, която всеки ден ме научи търпение. От преди 2 години, почти всеки ден, съм слушала подкасти, гледала съм филми, сериали, чела съм книгите, ходила съм на разни курсове и сега съм тук. Дадох всичко от себе си, за да стигна до тук. И знам, че все още ми предстои дълъг път. Знам, че все още има много думи, които не знам какво означават. Знам, че все още правя грешки, когато говоря. Но аз не се срамувам. Това е част от пътя. Всяка грешка е стъпка напред. Както казват българите, без труд няма плод. И също така иранците казват, новодеран шкянш моя сарнеш. Надявам се следващата година, точно в днешния ден, да се видим отново и обещавам да говоря по-добре и по-свободно и по-дълбоко за двете езици. Не, за двата езика. Много е трудно. Благодаря ви, че за вниманието, благодаря ви, че ме слушахте и слушахте, не знам, с търпение и много оценявам. Благодаря.